8 минути преди 9 България сутрин продължава. През последните близо 30 години в България стана модерно да се твърди, че тук нищо не се получава. Със сигурност имаме много проблеми, с които трябва да се справим, но наличието им не означава, че страната ни не напредва или че тук няма почтени, образовани, трудолюбиви хора, които куват промяната всеки ден. С 30 такива истории ни запознава авторът на книгата «Хората, които променят България», Даниел Пенев. Той е при нас в студиото, заедно с Петя Киртикова, водещ на новините ОНР, автор на «Завърналите се» и лице в книгата. Те ще ни разкажат повече за разказите и вдъхновяващите 312 страници. Добро утро! Добро утро! Добре дошли! Добро утро, колеги! Беше необходимо това нещо да ви кажа. Хубаво, че го правите. Хубаво, че трябва да се показват положителни примери. Това го смятам и въобще за българската журналистика. Мотивиращо е и хубаво да виждаме хора, които правят напук на общо приетото. Първо искам да ви подаря една бройка, която специално за вашия екип. Да, напълно съм съгласен, а затова и се мотивирах да напиша тази книга, защото смятам, че в България има така едно много деструктивно виждане, че едва ли не всичко, което се случва около нас, е изцяло негативно. И целта ми беше да покажа другата страна на картината в България, т.е. позитивните примери в различни сфери. Бизнес, образование, култура, медии, неправителствен сектор, спорт. Как избрахте позитивните примери и как стигнахте до Петя? Нямаше някакви конкретни критерии. Основната ми идея беше всеки един човек от моите герои да бъде успял по един или друг начин в своята област и след това да има някакъв социален елемент на неговата дейност. Било то като доброволец, било то като ментор, било то като някаква странична инициатива, било то чрез бизнеса си. А самата Петя, аз имам честа да познавам от миналата година, точно когато бях започнал да работя по книгата. И всъщност реших, че имаме доста така обща кауза да разказваме хубавите истории. И прецених, че тя е един от добрите примери в медиите и понеже исках да имаме хора от медии, задължително реших да я включи нея. Петя, как разбра, че ще бъдеш участник в книга? Когато се свърза Дани с мен, за което му благодаря и сега, доста радостно ми стана, не толкова, че моята история ще бъде включена, ами, че ще достигне до повече хора, защото тя е един така кратък прочит на годините ми на учене в спортното училище в град Русе, след това заминаването ми в Съединените щати. Искам така да обърна внимание не само на завръщащите се хора, чието истории разказвам аз в Завърналите се, но и на онзи факт, че хората, ако искат да тренират и да учат, могат да го правят ръка за ръка. Може, нали, има едно така общо схващане, че не може само спорт, не може само учене. Не е така. Може. Аз съм пример. Заминала съм за щатите на пълна спортна стипендия. Може да се учи, може и да се тренира. И тук може човек да се завърне в България и тук да успява. Разбира се. Тук съм за да остана е заглавието на твоята част от книгата. Нещо, което е важно като послание към всички наши зрители. Кои още лица ще видим вътре? В книгата има хора като много разпознаваеми лица, като Васко Терзиев и останалите трима, които са създатели на Телерик и Телерик Академия. Хора като Кирил Петков, който познаваме покрай спасяването на Боян Петров, но също така е бизнесмен и филантроп. Хора като Калин Василев от Велико Търново, създател на Търново Ранс. Енчо Кирязов е вътре, нека да кажем. Енчо Кирязов е вътре. Краси Георгиев казахме ли? Краси Георгиев от ултрамаратонеца. Всъщност утре ще имаме специално предпремиерно събитие именно в Ямбол при Енчо Кирязов. Мен ми харесва това, че тя всъщност много пъстра от към професии, от към типажи. Нали? Не свързва един тип хора само да са хората от IT сферата, свързва хора, които наистина... Точно това се опитах да избягам, защото да. Всички знаят, че IT сектор. Е, открили някаква свързваща нишка между тези хора? Открили примерно едно нещо, което всички го притежават и всички го имат? Бих казал две неща. Едното е, че и както виждаме от хората в рубриката на Петя, че те виждат проблемите като някакви възможности да действат. Те са видяли много неща на Запад, много от тях, които са учили там и са решили да приложат този опит тук и да градат за някаква посока, която те виждат, че има смисъл и личен и колективен. И втората, може би, така обща нишка е, че са много щедри и даряват много голяма част от времето и усилия, и енергия. Буквално аз не ми се е налагало да моля никой да участва. Всеки каза директно вътре съм. И не каза колко ще струва, нали? Не. А и нещо още много важно, което и Дани каза преди малко, оставането е важно, не случайно и той избра точно този цитат от моя разказ. Ние всички знаем, които сме били навън, къде се завръщаме, къде си идваме. Ние сме израснали тук, знаем проблемите, не сме с розовите очила през деня. И точно там идва разковничето да се борим заедно за една промяна, която може да се осъществи с малки действия към голямото. Ама Пети, откъде идва това желание? Защото толкова много хора знаят колко е хубаво тук в родината им и въпреки това не са готови да се изправят
в тази борба, в която ти си влязла с някакви различни аргументи. Какво им казваш ти? Ще станат готови, Гери, именно когато усетят, че могат да дадат повече на родината си тук, отколкото там. Отколкото от разстояние. Нашия двор от нас си зависи да се оправи. Не харесвам схващането в България, че ние си гледаме единствено така за големите зидове или в къщурката, а пък какво се случва навън не е важно, не е така. Две неща така налагаме и ние като стереотипи. Опитваме се всъщност да се борим с тях, но продължават да битуват. Едното е, че българите не обичаме успелите хора и другото е, че негативните новини продават. Само те продават отрицателните. Това опит може би също да се разрушат и двете ли? Ми, до момента реакциите, въпреки че книгата все още не е излязла, тя излиза официално утре, са доста позитивни. Аз лично очаквах именно заради тези стереотипи да има повече негативни, едва ли не къде я виждаш тази промяна. Mm-hmm. Също аз я виждам всеки ден около мен, защото активно търся тези примери. И да добавя в историята на Петя, именно за това, с този елемент на оставането, избрах и тя да бъде и последна в списъка. Черешката на торта. Тя затваря рамката с тази идея за оставането и с нейната рубрика. А каква е вашата толкова лична история, че да ми накара да напишете тази книга? Личната история беше, че аз никога имал съм щастието да израснам в семейство, което никога не съм имал финансови и други проблеми, но въпреки всичко, докато бях малък, едва ли не постоянно ми се насаждаше в главата от хората около мен, че България няма място за образовани, възпитани, трудолюбиви хора и че едва ли нещо завършиш, трябва да отида да следвам в чужбина и да си остана там. Което обаче се промени през 2015 година, когато се запознах с едно момиче, което беше завършило в Германия, Холандия, Португалия и се беше прибрала тук и аз тогава се замислих, че тези хора не са глупави и не се връщат на по-лошо, а че всъщност тук има възможности за развитие. И останахте и вие. Аз отидох да направя магистратура в Будапешт и се върнах. И се върнахте. Да. Предполагам, че използвате и журналистическото си любопитство, тъй като го имате и като образование, нали? Да, да, да. И с да. Него така сте да, успял да извлечете най-доброто като информация. Дълги години писах подобни истории за сайта truestory.bg. Това си беше като някакво доброволческо занимание, докато следвах. И просто реших да го продължа в една книга, която е хубав подарък за всеки, който иска да вдъхнови другите. Толкова много истории има, които вдъхновяват. Ще приключите ли с тази книга? Да. Не мисля. Мисля, че ще има продължение. Само да кажа защо са 30. 30, защото тази година се навършва 30-летие от началото на прехода. Благодарим ви много, очакваме следващите вдъхновяващи истории. И не спирайте да правите това, което правите, защото тя промяната е процес, както казахте, тия 30 години, непреходния преход. Така, България сутрин продължава.